السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще говоря за тези последователи, техните случки и традиции. В историята не е писано ясно и само техните имена и кратко ще разказвам някои от тях. Но искам, че един път да говоря за всичките последователи за битката Бадър и в литература на джамата да пишат това. Зато аз ще разказвам за тях също. И така. И тези последователи, които са. И може би ще говоря малко за тях, но това е беркат за нас. И за тях, че да разказваме за тези последователи, да споменаваме за тях. Те бяха тези хора, които въпреки бяха много бедни и слаби, но защитаваха религия и най-първо останаха и нямаха страх от враговете и те уповаваха в Бога, пророк саллалаху алейхи ва саллям с него, преданността и обещаваха, че ще бъдат свързани с него и ятваха своя живот за него. И въпреки че те изпълниха своето обещание и Бог им дал блага вест, ще влизат в рая и Бог зовел, че те ще бъдат в рая. Хазрат Абдул Рабби бин Хак бин Ос беше един последовател. За него и няколко хора пишат, някой Абдул Рабби, някой Абдулла пишат за него, Ибн Исаак при него, негото име Абдулла бин Хак, Ибн Мубарак за Абдул Рабби бин Хак е негото име. Той от Бану Хазрач семейство, Бану Сайра беше негото семейство. И от битката Бадър той участва. И след това Салма бин Сабат, негото име Салма бин Сабат бин Бакш беше. Хазрат Салма той участва в битката Бадър, битката Ухуд. Абу Суфян и убил и на Хазрат Салма бин Сабат, той стана мъченик. И Хазрат Афа бин Хабш, Амар бин Сабат също беше неговия брат. Те всичките станаха мъченици в битката Бадър. Много хора от това семейство станаха мъченици в битката Бадър. Неговата майка Зайла бинт Яман беше,
която беше сестра на Зева бин Яман. И след това Санан бин Сефи беше. То е неговото отношение. Племе Хазрач Бану Салма беше. Майка Найла бин Текас беше. 12 нави. И Муса бин Умейр проповядва него. Той приел исляма. Този бед на времето Акбасания. Той също участва в другите 70 последователи. Битката Бадър и Ухуд той участва. Битката Хандак той участва. И там той стана мъченик. И след това Абдулла бин Абде Мунаф. Неговото отношение беше племе Бану Уман. Абу Яя беше краткото неговото име. Майка Хумема бинте Убайд беше. Една дъщеря имаше. Хумема се казваше. Майка Убай бинт Туфайл беше. В битката Бадър и Ухуд той участва. И след това Хазрат Мухрир бин Абид бин Малик беше. Него той почина в битката Бадър. Той сутрин почина. Мухрир бин Хазир беше. Амир беше неговото име. Той беше от племе Бану Ади бин Наджар. Майка Сода бинте Хесма бинте Харис беше. Тя беше от племе Ос. Неговата майка на Сад разилатарана бинте Хесма беше неговата сестра. За него пишете Уме Сахал бинте Аби Харджа. Децата Асма и Хамса беше. Той участва в битката Бадър. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям деня искаше да излиза за битката Ухуд. В сутрин той почина. Той беше от тези хора, които участва в битката Ухуд, защото имаше намерение да участва. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям е брои на него в тази битка. Хазрат Айз бин Майс Ансари последовател. Айз бин Майс беше неговото име. От Бану Рек племе беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави брат Хазрат Суайбат бин Хармала се с него прави. Муаз бин Майс беше негов брат. Участва с него в битката Бадър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с него. Във всичките битки той участвал. Айз бин Майс бере Мауна и в битката Хандак участва. И с пророк саллаллаху алейхи ва саллям всичките битки той участвал. В времето на Абу Бакър на 12 хиджри той стана мъченик в битката Ямама. След това Абдулла бин Салма бин Малик Ансари беше последовател. Той беше от племе Ансар. Ваид беше битката Бадър и Ухуд той участвал. И в битката Ухуд той стана мъченик. Хазрат Абдулла бин Салма, когато стана мъченик, той и Хазрат Муджарид бин Риаз бяха в един чашиф и докараха в Медина. Хазрат Абдулла бин Салма, неговата майка, дойде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че пророка, моя син стана участва в битката Бадър и стана мъченик в битката Ухуд. Искам, че той да дойде при мен и той тук да бъде прогребен и да се моля за него. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям позволи. Хазрат Абдулла бин Салма беше много тежък и Хазрат Муджарид бин Риаз беше тънък. В традицията пише, че на камила бяха тежестта беше еднаква. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям
когато хората очудваха, каза, че техните дела им правят равни в тежестта. Един последовател Масуд бин Халда, негото име беше Масуд бин Халда, в традиция пише Масуд бин Халид, също пише в племе Ансар, Бану Хурез беше в битката Ухуд, Бадър и Ухуд участвал. В традиция пише в случка Бере Мойна той стана мъченик. В други традиции пише той стана мъченик в битката Хайбар. След това Масуд бин Саад Ансари беше последовател. Хазрат Масуд от племе Ансар, Бану Хурез беше в битката Бадър и Ухуд той участвал. И някои хора казват Масуд бин Саад в случка Бере Мойна стана мъченик. Мухаммад бин Мара Абу Наим казва, че той беше мъченик в битката Хайбар. Един последовател Зайд бин Аслам, той беше от Ансар. Зайд бин Аслам в племе Бану Аджлан беше племето му. Битката Бадър и Ухуд той участвал. И в халифа на Хазрат Абу Бакър времето на и време воювайки срещу Тулеха, той стана мъченик. Заха е една извор, където срещу мусулманите Зулеха, който казва, че той е пророк, имаше битка с него. Един друг последовател Абу Мунзир Язид бин Амир, негото Язид бин Амр също казват племе Ансар, Бану Савад беше негото. Акба битката Бадър и Ухуд участвал. И децата в Медина и Багдад и разпространяваха. След това Амр бин Салба е от Ансар, неговото отношение. Племе Бану Ади беше от Ансар. Той неговото кратко името беше известен. Битката Ухуд и битката Бадър участвал. Амр бин Салба каза, че аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям че срещна на място сяла и приех исляма. И той остави своята ръка на моята глава. Неговия син Захаб бин Салма един друг последовател каза от своя баща, когато стана 100 годишен. Амр бин Салба, където пророк саллаллаху остави своята ръка, там косата му бяха черни. Абу Халид, Харис бин Кайс бин Халид беше един последовател. Неговото отношение от племе Ансар Бану Зурех беше. Той беше от неговото име от битката Акба Бадър той участвал. Той беше всичките другите битки участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям с Халид бин Валид. Той участвал в битката Имама и стана ранен. И след това той поправи рана. Но в времето на Умар той пак стана тази рана отново. Така той почина. И така той е от мъченик на битката Имама. Друг последовател Абдулла бин Салба бин Ибн Балви, той е от Ансар. Неговото име Абдулла бин Салба беше. Той участва в битката Бадър и Ухуд. В битката Бадър със своя брат Хазрат Вахаб бин Салба, той участва с него в тази битка. И след това Хазрат Сахаб бин Салба Ансари, неговото отношение плема Валид беше. Той имаше двама братия, Хазрат Абдулла и Язид.
Язид беше негов брат в Бете Укба и Сания. Вахаб бин Салба в Бете Акба той участва и своя брат Абдулла бин Салба с него. В битката Бадър и Ухуд той участвал. Хазрат Вахаб бин Салба неговото име. Вахас бин Салба също казват. И след това Хазрат Малик бин Масуд Ансари беше. Неговото име Малик бин Масуд. Той племе Ансар Бану Сайда беше. В битката Бадър и Ухуд той участвал. И след това Абдулла бин Хайс бин Сахар Ансари. Неговото Бану Салма племе беше. Своя брат Мабад бин Кайс. С него битката Бадър и Ухуд той участвал. След това Абдулла бин Абс Ансари. Племе Ансар Хазрач Бану Ади беше. Някой каза Абдулла бин Убайс неговото име някой казват. Той е с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър и след това всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И след това Му'таб бин Шайр Ансари. Някой каза Му'таб бин Башир Ансар племе. Аус Бану Наяб беше. Му'таб бин Шайр в Бет Укба участвал. Битката Бадър и Ухуд той участвал. Хазрат Савад бин Азан Ансари беше един последовател. Неговото име Савад бин Рузан казват. В традициите неговото име Асвад бин Зудан и Савад бин Зулейх казват. Битката Ухуд и Бадър и Ухуд той участвал. След това Му'таб бин Ауф беше последовател. Хазрат Му'таб бин Ауф от племе Хуза беше. Бану Махзум беше приятел. Му'таб бин Ал-Хамра също е неговото име. Неговото кратко име Абу Ауф беше. Хазрат Му'таб бин Ауф в втори хиджрат преселване към Хабша беше, в който той от Мека към Медина преселен. Башир бин Абдул Мунзир при него той остана. Муахате Медина кога стана пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Салиба бин Хатиб Ансари прави неговия брат на него. Хазрат Му'таб бин Ауф в битката Бадър и Ухуд и битката Хандак. Във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Му'таб бин Ауф почина 57 хиджри, когато той беше 78 годишен. След това Хазрат Муджахид бин Аби Муджахид беше. Хазрат Муджахид бин Аби Муджахид битката Бадър и Ухуд участвал. За него само толкова има. Хазрат Амр бин Букайр беше. Хазрат Амр бин Букайр неговото отношение племе Бану Саад беше. Хазрат Амр в битката Бадър участвал и след с него негов брат Кияс бин Букайр, Атаб бин Букайр, Халид бин Букайр в битката Бадър участваха и всичките участваха в другите битки също. Те приеха исляма в Дар Аркам. Хазрат Амр бин Букайр битката Ямама той стана мъченик. И след това Амр бин Сурака бин Мутбир. Неговото име Амр бин Сурака бин Мутбир, както казах. Пълното име. Във времето на Усман той почина. Кадама бинте Умар беше майка. Амна бинте Абдулла бин Умер беше. Амр бин Сурака племе Бануди беше. Абдулла бин Сурака беше неговия брат. Амр бин Сурака със своя брат с Абдулла преселил в Медина. И Рафа бин Абдул Мунзир Ансари и дал своя къща на тях.
пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Амар бин Сурака с Саад бин Зайд прави събратия. Амар бин Сурака в битката Бадър, Ухуд, Хандак, във всичките битки той участвал. Амар бин Рабия каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати към Сария Нахла и Амар бин Сурака беше с нас. Той беше с тънко тяло и беше висок. И когато пътувахме, Амар бин Сурая взе своята корем, защото много глад имаше, той не можеше да върви. И взехме един камък и оставихме на корема му и така той върви с нас в едно племе на арабите. И това племе приели нас и дадоха храна на нас, след това пак той върви с нас. То последователи също, когато след храна вървеха, Амар бин Сурака каза, преди мислех, че двете крака носят на корема, но днес зная, че в истина корема дава сила на крака. Ако корем е празен, не може да върви. Аз Умар даде една част от земя на Хайбар. Аз Амар разилла бин Сурака почина. В времето на Усман разилла той почина. След това Хазрат Саабът бин Хазал, един последовател, неговото отношение от племе Хазрач бин Ос беше той. В битката Бадър, Ухуд, Хандак, всичките битки той участвал и беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. 12 хиджри в времето на Убър, в битката Имама той стана мъченик. След това за Субай бин Кайс, той беше ансари Хазри, беше битката Бадър и Ухуд участвал. Хазрат Субай разилата ранху, майка Хадиджа бинте Амар бин Зайд беше. Хазрат Субай имаше един син, Абдулла беше име. Майка беше от племе Джудара. Той почина и след това той нямаше деца. Убада бин Кайс беше неговия брат. Хазрат Субай бин Кайс и Убада бин Кайс бяха войници на Дада и беше Зайд бин Кайс истинския брат. Хазрат Хубаб, след това Мола Уқба бин Хазрат Хубаб разилата ранху, Хазрат Уқба бин Гайб бин Газван, той свободи на него от роба си. Неговото кратко е Яхя. Бану Нофел беше приятели. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в преселването към Медина той стана брат. Хазрат Тамим Мола Краш бин Самат беше неговия стана негов брат Сама. Хазрат Хабаб в битката Бадър, Ухуд, Хандак, всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. 19 хиджри той стана, той почина в Медина. Той беше 50 годишен. Умар се моли него джаназе. Хазрат Суфиян разилата ранху бин Наср Ансари беше един последовател. Хазрат Суфиян, неговото отношение племе Хазрач, племе Бану Шуджар беше. Неговото баща някой каза Бишар и някой каза Асър. В битката Бадър и Ухуд той участвал. В една традиция пише пророк саллаллаху алейхи ва саллям Суфиян бин Туфайл бин Харис, той беше, двама бяха събратия. Един последовател, друг Абу Мухши Тай. С кратко име Абу Мухши, той беше известен. Суайд бин Мухши беше име. Абу Мухши Тай беше брат на... Това беше първите хора, които преселиха към Медина. В битката Бадър участвал. И след това Хазрат Вахаб бин Аби Сара
един последовател. Муса бин Укба каза, че от своя брат Амар той участва в битката Бадър. Хасан бин Ади разказва, че той е преселен към Хабша също. Но някой друг казват, че той само участва в битката Бадър. Не разказаха за него, че той участва в преселване към Хабша. След това Хазрат Тамим Мола Бану Вахам беше един ансари. Хазрат Тамим Бану Ганам той е свободи на него. Той в битката Бадър и Ухуд участвал. Хазрат Абул Хамра Мола Хазрат Харис бин Хамра битката Бадър в Ухуд той участвал. Битката Бадър Хамаз Ауф и Мовис и който свободи Абул Хамра. Те имаха само една камила, те се яздаха един след друг. След Абу Сабра Ибн Аби Рухам беше. Абу Сабра беше кратко име. То толкова беше известен, че хората забравиха неговото истинско име. Мара бинте Абдул Муталиб е неговата майка, която на пророка саллаллаху бяха Лейла. Самра беше стана брат от Лейла на пророка саллаллаху. Хазрат Абу Самра два пъти пресел към Хабша. В другия път преселване неговата жена Уми Кулсум също беше с него. Той 3 деца имаше. Мухаммад, Абдулла и Саад бяха синове. Абу Самра, когато пресели към Медина, Мунзар бин Мухаммад при него те станаха пророк саллаллаху. Абу Сабра и Салма бин Салама прави братия на тях. Абу Самра участва в битката Бадър, Ухуд, Хандак и във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той, когато пророк саллаллаху почина, той е преселен в Мека и изостави Медина. Хазрат Абу Сабра във времето на Усман той почина. И за Сабит бин Амр бин Зайд един последовател. Ибн Исаак и Зухри, който пишат история, а Сабит бин Амр Бану Наджар казват племето му. И Мулда казват племе Ашар, които бяха приятели на Ансар. Битката Бадър той участва и в битката Ухуд той стана мъченик. И след това Авър бин Ал-Харис Абул Авър бин Харис разказва различните имена. Ибн Исаак каза Абул Авър Каб и неговото име. Ибн Мара казва, че неговото име е друго. Чичо беше Каб беше. И който не знаете неговото семейство, те казват, че той е свързан с неговото вичо с Каб. Ибн Ашам също казва се Абу Лавар майка Уме Яр бинте Асм племе Хазрач Бану Ади бин Наджар беше племе. В битката Бадър и Ухуд той участвал. След това Абс бин Амр бин Ади Ибн Исаак неговото име каза Абас каза и Муса бин каза, че неговото име беше Абаси майка Умул Ганим бинте Зухер бинте Салба беше племе Хазра племе Салма
той участвал 70 последователи, които бяха бете Акба и битката Бадър и Ухуд той участвал. И след това Аяз бин Букайр, неговото име Ибн Аби Букайр беше неговото име. Той от кабила бин Саад бин Лес беше, които бяха приятели на Бани Ади. Хазрат Акиб, Хазрат Амр, Хазрат Аяз и Халид заедно приеха исляма в Дари Аркам. Хазрат Аяз и неговите братия, Хазрат Акил, Хазрат Халид и Амир заедно приселиха и Рафа бин Мунзир при него те останаха в Медина. От майка трима братия бяха. Всички да участваха в битката Бадър. Ибн Юнус каза, че Аяз в победа на Египет в 34 хиджри той починал. От друга традиция Хазрат Аяз беше мъченик в битката Ямама. Муаз и Муаваз Акъл участваха в битката и Халид Раджи и Амр стана мъченик в битката Ямама. И той Бере Мауна стана мъченик. Яс бин Букайр битката Бадър, Ухуд и Хандак и другите битки той участвал и беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той приел най-първите беше приел исляма. Мухаммад бин Аяс бин Букайр беше негова, той беше баща на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Аяс бин Букайр и Харис бин Хазама прави са братия на тях. Той беше поет. Зайд бин Аслам каза, че Абул Букайр неговия син при пророка саллаллаху алейхи ва саллям дойдоха и каза, че о пророка sallallahu alaihi wasallam нашия сестра да се жени да се омъжи с този човек. Пророк съсъм какво казвате за Билал? За него трябва да мислите. Те се върнаха. Втори път дойдоха и дойдоха пак казаха, че нашия пророк саллаллаху алейхи wasallam и че правете ника на наша сестра сватба на този човек. Пак пророк саллаллаху алейхи каза, какво мислите за Билал? Пак те се върнаха да мислят. И трети път те дойдоха и казаха, че правете сватба на наша сестра с този човек. Пак пророк саллаллаху алейхи каза, за Билал какво мислите? И каза, и какво мисли за този човек, който е един от хора, който в рая? Те казаха на пророка, да, и те правиха сватба на своята сестра с Билал. Това беше място на Билал и така правиха сватби по това време. И два-три пъти те отказаха, но третия път те не отказаха и приеха, починаха. И някои хора първи път казаха, да, какво да вие сте искате, някои мислиха, но най-накрая и знаем мястото на Билал от тази традиция. И последовател Малик бин Умейла, майка Нумейла беше, Ибн Нумейла казаха неговото име, и племе Бану Музайла от племе Ос, Бану Муавия в битката Ухуд и Ухуд участвали в битката Ухуд, той стана мъченик. Умейс бин Катада бин Рабия, друг последовател, племе Ос беше битката Бадър, той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Битката Ухуд, той стана мъченик. Абул Хакам бин Ахлас бин Шари, той уби на него. И Хаза бинт Ибн Хазам бинт Хаза беше неговата жена, която той стана мъченик в и Ханса, него баща.
прави сватба на племе Музена. Тия не харесваше на него. Тия дойде при пророка саллаллаху и пророк саллаллаху каза, това не е сватба на Ханса. Пророк саллаллаху каза, ако тия не харесва, то няма да стане тази сватба. Ханса прави сватба с Абу Лубаба. Саймин Абу Лубаба се роди с тази сватба. Това е свобода за жена, е хубав пример в исляма, когато правиха сватба. Хора, които правят насилие, правят сватби на своите момичета, те трябва да мислят. Харис бин Ал-Фаджа беше един последовател за Харис. Племе беше Бану Ганам. В битката Бадр и Ухуд той участвал. След това Рафе бин Мунджада Ансари беше. Баща Абул Харис беше. Мунджада беше майка. Рафа и беше известен от името на своя майка, а не от баща. Племе Бану Умайя бин Зайд беше. В битката Бадр, Ухуд и Хандак той участвал. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Рафе бин Анджада, Хазрат Хусейн разилан анху бин Харис прави събратия на тях. Хазрат Хуледа бин Кейс беше един последовател. Майка Адам бин Алкен беше от Бану Салма. Хуледа бин Кейс, Хулед бин Кейс също име, Харис бин Кейс и Халда бин Кейс също казва неговото име. Битката Бадър и Ухуд участвал. Неговия брат Халад беше. Някои историци казват, той също е от последователи, които участваха в битката Бадър. След това Сакъб бин Амр, последовател. Хазрат Сакъб бин Амр, племе различно казват. Някой Бану Аслам, някой Бану Асад и някой казват племе Бану Салам и неговото племе. Бану Асад беше приятел, но някой казват той беше халиф на Бану Абдешамс. Със двама братия той участва в битката Бадър. Хазрат Малик бин Амр, Хазрат Муталадж бин Амр са имена. Сакъб бин Амр беше от първите, които преселиха. Битката Бадър, Ухуд, Хандър, Худайбия и Хайбър той участвал. И в битката Хайбър той стана мъченик. И след това Сабра бин Фатех беше. Той беше брат на Хурайм бин Фатех и от племе семейство бин Усар. Фатех бин Ал-Акрам беше баща. Сабра, Самура бин Фатех също казват. Ахмед бин Курайм казват, моя баща и Чичу също участваха в битката Бадър и те взеха обещанието мен, че няма да воювам с някой мусулманин. Абдулла бин Юсуф каза, че Сабра бин Фатех е този, който раздели Дамешк в мусулмани. Той е от сирийците. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че мезан е в ръцете на милосърдния Бог. Той дава победа на някои народи и заради техни дела дава унижение на някои народи. Самара бин Фатех, той отиде при Абу Дарда. Той каза, че със Сабра Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той има светлина от Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Абдурахман бин Айс каза, че аз гледах на един човек, който пасува на Сабра. Той не е дал отговор на него и той не е дал отговор на него, въпреки че се ядосваше, но той мълчи и заради това той започна да плаче. Толкова пасува друга човек на него, че когато той мълчи, започна да плаче. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, колко е хубав човек Сабра,
ако той прави да има къса коса и да вземе своята чаша малко по-голяма нагоре, и той така прави, както пророк саллаллаху каза. Той каза, че аз желая, че всеки ден да отида някой този човек, който не вярва в Бога. Ако той бива на мен, естествено мъченик, аз бивам на него и другия да дойде пред мен да воювам с него. Имам Бухари, той не беше в битката Бадър, но имам Бухари на него и на негови брат каза, че те бяха от последователи в битката Бадър. Това беше за последователи. След петъчна проповед има джаназе, първо джаназе. Мунко Аднан Исмаил, президент Малайзия, 8 октомври. Той почина 74 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия баща беше от първите ахмади, който в 1956 година в ръцете на Мохамед Садик Сахиб от Сингапур и първия президент Мохамед Салих Сахиб, президент на Сингапур, правиха бейт. Малайзия, Джохор, той беше муфти и той беше роднина на Саре на този стейт. Когато стана Ахмади, той отиде в другия отдел 68 година. Аднан се роди 1904 година. 68 година той прави бакалавър в Сингапур университет. 69 година той започна да работи в отдели на държава. До 81 година той беше в Сингапур и Бейджинг и той в техните посолства работи и в Национален секюрити консул той стана глава. Тока до 84 година до 92 година работи. 92 година до 97 година той в другите отдели работил. 96 година той имаше операция за сърцето и след това той отиде при примера в 90 година той свърши своя работа. 56 година със свои братия той прави бейт, но 81 година, когато се върна от Бангкок, той стана секретар Ахмади, така той имаше силна връзка с джамата. 86 година, четвъртия халиф, че той е първия президент на Малайзия. И когато беше президент, много развитие има, Бейтул Салам и другите сгради построиха. В Индонезия дойдоха мисионери в Малайзия. От Малайзия Джамия Рава, Кадиян и Рава той изпрати студентите. От 2 години той беше много болен. Много пъти отиде в болница. След това пише, че искам в Тахир Хард да отида. В май тази година в Тахир Хард той отиде. Там той живел няколко време. Той беше добър, имаше лек, но пак той стана болен. И отиде в болница. Той беше муси. Той са дъщеря и двама синове. Унко Аднан Исмаил Сахиб. Въпреки че беше от Royal Family на стейта, беше много преданността. Смирен човек беше, работеше с много добър начин. Рапорт. Той гледаше много дълбоко на тези рапорт и работеше дълго, късно през нощта за работа на джамата. С всичките гражданите хора, особено с мисионерите, с много добър начин отнасяше. С децата се обръщаше внимание на децата на джамата и гледаше, че те учат или не, и казваше, че това се бъдеще на джамата. Неговата жена каза в джамата за децата, той казваше те да учат хубаво и винаги мислеше развитието на джамата. Той почина в болница. Нямаше амбуланс
леника и нямаше как да докарват до един китайски работник каза Хуанчи, господин, на своята кода. Той имаше линейка и помагаше на своя Фейсбук. Той каза, че когато взехте на този мъртъв човек, той има един опит, необикновен, когато той кара кола, линейка, където имаха много трафик имаше, там нямаше трафик. И може би той пътуваше преди това в 1 час, но той пристигна до джамията само в 25 минути. Когато пристигна в джамия, той каза, че той е този човек, който е служил на религията в своя живот. Вакилът Шар Мансур Хан Сахиб пише, Еднан Исмаил Сахиб, много дълго време президент на джамата на Малайзия. Той беше като баща на своя джамат в Малайзия за информация за джамата и говорих с него и гледах, че той с много добър начин работи, върши своята работа и в много хубаво той върши работа, с много успех работеше и за трудните работи той имаше много добър. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца също да продължават да вършат добрини като него и да имат силна връзка винаги с джамата. Друго джаназе, Хамида Бегам Сахиба, тя беше жена на Чодри Халил Ахмед Рава. 5 октомври тя почина и 84 годишна беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. От Кадиян, Бени Бханга, тя се ражда в ахмадийско семейство, се пазваше молитви и тахаджуд намаз и рецитираше Корана и много обичаше да рецитира Корана. В деня много пъти тя рецитираше Корана. В Рамазан постоянно слушаше и отидеше в молитвата трави. Тя опитваше, когато жените отидоха за петична молитва в Рава, тя най-първо пристигаше в джамията. И затова много рано отиваше към джамията. Тя беше много проста жена, колкото събираше пари, тя даваше по пътя на Бога и да построи джамия, тя даваше пари и винаги беше благодарен на Бога. Много момичета тя даваше пари да има сватба. Много пъти свои бежути дадох, тя дава по пътя на Бога. Отиваше пари бедните и така се радваше. Много пари раздаваше в бедните и даваше на винаги, който идваше при нея. Тя беше мусия. Тя остави и 2 дъщери, 8 синове тя остави. Латиф Ахмед Карло, Мураби сестра, тя беше сестра. Доктор Музафар Чодри син, големи син. Той също отива за накратко тук ЮК живее. Башарат Нави Сахиб е мисионер. Зира в той служи в Зира. Хафаз Абдул Халим Сахиб е зет в Рава. Той също е мисионер. Васи също е мисионер. И двама войници на Изус Наек и едно внук тук е в Джамия Ахмади Юке. И когато правя тези мисионери, които са те работят, те не могат да участват в джаназе на своите родители. Неговият син той не може да пристигне там, затова джаназа гайб аз ще рецитирам. Башар Нависа пише, Джамия Ахмадия когато съвърши, отидох да работя. Един път се върна в дома в сутринна молитва. Не отидох в джамия. Тя каза на мен, че моят син, когато ти си където работиш, хората гледаш, затова заради хората ти отиваш в джамия. Но помниш,
но тук гледа Бог гледа на теб. И затова винаги да се обръща внимание към молитва и гледай, че Бог гледа винаги на теб. Той каза, че в джамия моя баща почина. Големия брат беше извън държава и той каза, един път каза на своя майка, на джамата каза, че моя майка е сама, иска на служа да не ми изпратят тия и със строг думи каза на мен, където джамат ще каже там ще отиде. Ако си дал своя живот на Бога, тогава той да остане при мен. И онези, които работят светския работа, те да отиват за светската работа. Ако някой искам от моите синове, който работи в света, той да идва при мен. 2013 година, когато отидох при нея, тя каза, че моите съвестство да остане при нея. Тя беше много слаба. Тя не може да стане но тя не позволи. Каза, че жена и деца да останат с теб. И те трябва да живеят с мъж. Това е урок на тези хубави хора. Това е много важен урок за всичките хора. Нека Бог да увеличава нейното място в рая и нейните деца да бъдат свързани винаги с религията. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.